Здравейте с онлайн програмата Нарисувай лесно. В днескашното видео с маслени бои ще нарисуваме макове. Ето това е една снимка, която аз съм извадила от интернет. Това е, не е снимка на рисунка, това е снимка на макове. И искам в това видео да покажа, това е доста лесен, обикновен сюжет, но също време седи много красиво ефектно на картина. И тук искам да покажа как може да претвориме снимка в рисунка. Това, което ще кажа набързо е, че когато рисуваме от снимка, може да променяме композицията леко, така че тя да напасне на рисунката по най-добрият начин. Също така, когато имаме много сложни елементи, в случай нямаме много сложни елементи, може да опростяваме елементите и да не ги рисуваме на 100% така както са. Разбира се, освен ако не искате. Има хора, които обичат да правят нещата точно така както ги виждат и други, които обичат да влагат някакъв елемент на фантазия. В този случай ние ще нарисуваме маковете не съвсем точно както са на снимката. Разбира се, ще се съобразиме с формата, ще се съобразиме с пейзажа, но не е нужно всичките макове да участват в рисунката, нито пък е нужно да бъдат точно така както са направени. Нито пък е нужно да правим абсолютно всичките пъпчици, а да вземем идеята за тези макове и да направим няколко макове в тази форма, които да гледат в различни посоки, които да имат своите пъпчици, листенца и фон, наподобяващ този, който е на рисунката. Показвам тази снимка, естествено, отново казвам, всеки, който иска да направи по абсолютно същия начин, аз ще кача тази снимка в текста към това видео. Това е право на всеки един човек да избере точно по какъв начин да рисува. Дали да го направи точно както го вижда или да вложи елемент на фантазия в него. Аз искам да покажа с това видео как може да нарисуваме един сюжет от снимка, така че да го опростиме чрез групиране на елементите и създаване на идеята за тях. Информация за материалите може да видите в описанието към видеото. Цветовете, които използвам, са титаниево бяло, ултрамарин синьо, малко пруско синьо. Може също така да бъде използвано индиго цвят. Използвам тъмен вермилиум, може да бъде използван също скарлет. Използвам класическо жълто кадмиево, жълто кадмиево оранжево и използвам малко втало зелено. Тало зелено може също да бъде заменено с всяко друго трависто оксидно зелено. Аз използвам този цвят, защото искам да покажа как смесен с други цветове може да седи много красиво зелено. Сам по себе си той е кристален, прозрачен, изумруден цвят, който не е цвят на тревата, но смесен с оранжево, смесен, ето сега ще го покажа, смесен с оранжево, смесен с жълто, с червено или с всякакъв друг цвят, образува прекрасен зелен цвят, който е тревист цвят. Използвам плоска четка, това е номер 12, моята е със синтетичен косъм и ще използвам също така една тънка четка, отново със синтетичен косъм. Тази е размер единица. Имам обезмерисен разредител за маслени бои и, разбира се, салфетки кърпички за бърсане на четката от боята. Ще започна тази рисунка като увлажня леко платното с чист терпентин. Правя това нещо, за да може по-лесно да се разнася боята отгоре и да се рисува на тънък слой, който да позволи много по-бързо да завършим тази рисунка. В нея няма някакъв много сложен детайл, който да изисква повече работа с суха картина. Суха картина, искам да кажа, с изсъхнала боя на слоеве, върху която да продължим да правим детайл. Тук може да се завърши рисунката на един път.
и много по-лесно се рисува с маслена боя, когато има малко боя на платното. Малкото боя позволява нанасене на още боя отгоре. Маслената боя е мека боя, тя се смесва с другата, размазва се и когато искаме да сложим цвят върху цвят или да запазим формата с по-малко боя, това става много по-лесно. Като начало ще пробвам дали не е прекалено влажно. Малко докосвам платното, ако се усеща влагата на кожата, но е съвсем лека, е окей. Ако не се усеща, трябва да сложи малко повече и ако има прекалено много, тогава трябва да се отнеме най-добре с салфетка, може да бъде попита по този начин. Прекалено много влага ще пречи на рисуването в началните слоеве. Сега ще взема титаниево бяло и ще го разредя с терпентин и ще нанеса един малко по-лек слой бяла боя, малко по-воден слой бяла боя, който ще е за основа и върху нея ще нанасяме вече фонът. Фонът е в сивкаво, лилавеникави, розовеникави и синкави тонове. Бялото много лесно и приятно ще може да служи за основа за образуване точно на тези фонове, директно с боя, като близка по тон боя се размаже в белия цвят и така и се постигна нужната тоналност на по-светло или на малко по-силен цвят. Първия слой боя е мек, по-воднист. Ако стане прекалено воднист, по същия начин може леко да се отнеме с четката, за да няма излишък боя, който да пречи на рисуването на по-нататъчните слоеве с боя. Аз работя на малко платно за целите на това видео. Малката четка е напълно достатъчна да покрия бързо платното. Който работи на по-голямо платно, може да използва за тази част по-голяма четка. Също така, много е важно, за да се разнася правилно боята. Дори с по-малка четка, движението на четката, аз взимам боята и я поставям така, и така, за да излезе максимално количество боя и хубаво я разтилам с натис върху платното, за да остава тънък слой. За да може да бъде тънък слоят боя, трябва да бъде леко разреден с терпентин. Маслената боя е гъста боя и ако не е леко разредена, когато правиме покривен слой на цялото платно, тогава може да нанесеме много гъсти моменти и участъци боя, които след това да пречат на други слоеве боя отгоре. Сега ще разнеса от край до край в хоризонтал, от край до край в вертикал, за да се разнесе навсякъде хубаво боята. Това е подготвителната част. От тук нататък ще започнем да рисувам с цветове. Ето тук някъде ще имаме слънце. То е изгряващо или залязващо. Около него ще... То самото е бяло на цвят. Около него ще има жълт цвят, ще има оранжев цвят, червен цвят, който ще прелее в лилаво-синкави тонове. Ще започна с жълтия цвят. Взимам мъничко жълто на палитрата. Ако е тук някъде слънцето, слънцето отгоре може да бъде повторено с бяло, също ако се скрие. Ето така ще нанеса жълт цвят. След това ще взема оранжев цвят, ще го поставя леко върху жълтия и по края по същия начин ще мина с оранжево отдолу. Има някаква облачност, която образува лека права линия. И сега важно е да се избърша четката, да е суха и да се продължи работа по сливане на оранжевото към жълтото. Отново ще избърша четката
отново ще продължа и по същия начин може и жълтото към бялото. Четката в маслената боя не е нужно винаги да се мие, тя може да бъде избърсвана. По-важно е да е суха, за да може да прелива хубаво цветовете, без да скрива цвят от цвят. Сега ще продължа с червено. Тъй като има бяла боя на платното, много мъничко червен цвят може да бъде достатъчен и ако не се разнася хубаво, тогава добавен с малко терпентин, с малко бяла боя, без значение. Аз ще сложа малко бяла боя, за да стане малко по-пастелно. Отново бърша четката, работя доста на сухо, натискам четката, за да може хубаво да прелива цветовете. И ако от първия път не се получи хубаво, маслената боя може да бъде поправено всичко, може да бъде добавен цвят, да бъде махан цвят. Това ще повторя още малко от оранжевото, за да се подсили леко, не много. Мъничко още избърсвам преди това. Мъничко още жълто. И сега ще разнеса ще ми е нужен малко терпентин. Ще разнеса по дължина, по хоризонт маските. Използвам мъничко разредител. И понеже има бяла боя на платното, боята се прелива в бялата, цветната боя се прелива в бялата и светлява. Отново избърсвам и тук леко ще мина също по хоризонтал. Така. След това ще мина към работа с ултрамарин. Ще разнеса ултрамарин с титаниево бяло, по-светло да стане на цвят. Ултрамарина придобива много нежен, но и поставя на платното леко като колкото е по-светло, леко може да създаде идеята за сивеещо. И като начало ще нанеса чисто ултрамарин. Ще го смеся леко с горният слой. Отново избърсвам четката хубаво. И малко чисто бял цвят, често пъти помага, много малко, за преливане на тонове, които може да са доста по-контрастни, като случая тези в червената гама и тези в синята гама. Този цвят ще сложа и от този ъгъл. Когато синьото срещне червеното, оранжевото, този цвят червено не е прозрачен и когато се смесва с други цветове, той създава леко сивкав оттенък на тона, с който е смесен. Случая червено с синьо създава лилаво, но тъй като не е прозрачен цвете, ще създаде по-скоро сивкава тоналност на лилавото или точно това, което търсиме. Това в този участък ще бъде доста по-светло. Отново работя с леко разредена боя, тъй като покривам цялото платно, макар и с различни тонове. Има едно общо покритие на боя.
какъв този ъгъл съвсем мъничко ще сложа върху вече нанесената боя. Имайте предвид, че когато се създава такава тоналност на небе, било небе в залез или в изгрев, всеки му може да се получи леко различно, в зависимост от това, в зависимост от всеки човек, от всяка ръка. Всяка ръка носи индивидуалността на всеки човек. И може някой да го направи малко по-оранжо, някой малко по-червено, някой малко по-синьо. И това е напълно окей. Всяка рисунка може да носи всякаква индивидуалност. А както споменах в началото на видеото, може и да се съобразяват изцяло с това, което виждате на снимката. За тези, които искат да рисуват по този начин, имайте предвид някои важни неща. Едното е, че снимката често пъти скрива информация, която художникът трябва да доизгради в своята картина, предвид на това, че снимката е снимана от реален свят, а художникът пресъздава с цветове тази реалност върху плоско платно. И че често пъти светлината, тъмнината са изразени с цветове. Те не са реално светлина и тъмнина, а цветове в картината. И другото нещо е, че в снимката цветовете много се променят. Често пъти те могат да изглеждат на човек сиви, кафяви, а реално те не са такива. Те могат да бъдат реално сини, лилави, в сивкава или в кафеникава гама. Сега ще добавя много малко червено към този цвят, с който вече съм работил, и ще създам леко лилавеникав тон, светъл на цвят. Ще нанеса малко този цвят към топлите тонове близо до слънцето. Ще нанеса малко и ето в тази част. Малко оранжево, много малко оранжево към синьото, мъничко също и червено. Ще направя един по-сивкав цвят, по-топъл в плюс на червеното, малко по-студен в плюс на оранжевото. И този сивкав цвят, доста блед, може да създаде тази лека замъглена сивота, която се вижда на снимката, и тя може да е тук, там, не навсякъде. И това е начин за образуване на кафеникави сивкави тонове, без да използваме кафяво, без да използваме черно. Отново образуван цвят, този, който свърши. Пробвам го всеки път да видя дали е близък до тона, който искам да работя. Тук ще има малко затъмняване. Тук ще сложа малко. Леко ще принеса в тази част от синкаво-лилавеникавия цвят, за да приобщи топлите тонове, жълтото, червеното, оранжевото към общия цвят на въздуха.
Избърсваме четката и смесваме. Хубаво е сега да се прецени в фона. Винаги е хубаво да има някъде по-тъмна част и някъде по-светла част. По правило на композиция, светлата част обикновено слагаме на около 2/3, там където седат елементите, за да може да подчертае силата на светлината към елемента, който е главен в картината, и така да, така да го подсили, да го направи да изпъкне. И ето тук някъде, преди на това, че тук е слънцето, тук някъде ще има повече светлина. И обикновено, когато се затъмняват краищата леко, те подсилват интереса на това, което се случва по-към средата на рисунката, така че тук ще има малко тъмнина, така и на снимката, между другото. И ето тези краища могат да бъдат лекичко затъмнени. За тази цел ще използвам от пруското синьо, ще добавя малко червен цвят към него. Повече синьо, по-малко червено, колкото да не седи прекалено студен цвета. Искаме да създадем тук тъмнина. Ще повторя два пъти, може и три пъти, колкото е нужно. И малко тъмнина в горните краища на картината. Аз си помагам с малко терпентин, като отнемам излишъка от четката. Леко влажна четка, за да разнесе по-различния тон боя и да прелее, в случая по-тъмно, към по-светло. Сега ще образувам отново сивкавия тон и малко ще допълня ето в тази част. Също така на снимката има участъци, които преминават ето така в далечината. Може да има някаква юца. Сега ще взема леко розов цвят. И ето тук. Мъничко. Съвсем мъничко ще подсила розовината под слънцето. Леко влажна четка, за да разнесе леко боята. Може да бъде преминато към рисуване на маковете. По желание може да се сложи бял цвят. Който да подсили леко слънцето. Ще освободя пространство на палитрата.
ще нарисуваме първо цветчетата на маковете, а след това дръжките, защото когато определиме точната позиция, броя на маковете, лесно може да направиме стеблата, които следват маковете. Много по-лесен вариант, отколкото ако първо рисуваме стеблата и след това се съобразяваме на всяко стебло как да седи мака. Ще използвам червен цвят, това е тъмен вермилион. И маковете, казахме, че ще създадем рисунка, в която, ето я снимката, в която ще изберем тази леко S-образна позиция на цветчета, на разположение на цветчетата, които да създадат динамика, да подчертаят слънцето, също така те гледат в различна посока. Основно ние ще ги направим да гледат към слънцето и някой нагоре. В случая няма да рисуваме макове, които гледат назад, защото на рисунката не е нужно да има макове с гръб, освен ако това не е желанието или някой мак. И освен това няма да ги рисуваме съвсем точно както са позиция на снимката, а по-скоро ще изберем макове, разположени тук, тук, тук и тук. Макът се вижда от една страна. Той често пъти, ако го гледаме странично, виждаме едно, две, три листа и другите седат отзад скрити. Това е по-лесният вариант за рисуване на мак. Това, което е важно да се съобрази, е, че трябва да се пусне, затова и ползвам плоска четка. В случая плоската четка е изключително важна, за да направи изтегляне по път на жилките на цветенцето. Това е най-голямата философия в рисуването на маковете. Ако мака, ще дам пример. Първо, нека да кажа, ето тук някъде ще имаме един мак, ето тук някъде ще имаме, може би, един-два мака, тук някъде и тук по-нагоре. Аз ще започна с едно макче тук. Първо ще покажа, това съм виждала често пъти да го правят хората, затова го показвам. Рисуват ето така листото и след това го подсветяват. Това, въпреки че може да прилича на маково цветче, нарисувано с още макови цветчета, някак си не прави чак толкова много хубава форма на мак. Много по-лесно и също така много по-ефектно е, ако формата не бъде обгражена, не е хубаво да има идея за ето такова заобикаляне, защото това не седи като лист на цвят, а по-скоро плоската четка помага в случая издърпване на листенцето по-височина, така по този начин, създава идеята за листо на цвете. Когато сложим малко тъмнина, малко светлина в това листенце, то ще се прояви много повече. След това, ето това листенце, ще го очертая по същия начин. И това може дори да бъде едно макче, впредит на това, че се виждат тези цветенца, то гледа на листенца, то гледа на там и другите се скриват в задната част на мака. Много по-красиво на рисунката седи, ако пресъздадеме тази ефирност, светлина, нежност на маковете, отколкото ако се стараеме да рисуваме всяко листенце на цветенце по-отделно. Сега ще нарисувам друго макче по този начин, с което да е малко по-малко, малко по-различна позиция. Още е така. Маските, които минават четката, застъпването също е от голямо значение. Когато повторя листото отгоре, то автоматически създава илюзията, че тези две листа седат назад. И когато се подчертая също с малко светлина и сянка, това още повече ще изпъкне. Окей, тук ще има във височина някакъв мак. Също така хубаво, освен да гледат в различна, леко в различна посока, да бъдат различни по големина. Ето едно главно листо и съпътстващи листа около него. И някъде ето тук да бъдат по-главните макове. Така, странично листо.
най-лесният начин да досъздадем идеята за мак. Мак, който гледа насам. Може мак, който е в края, леко да гледа насам. Мак, който е насам, да гледа нагоре. И маковете, които са по-близо до слънцето, да гледат към слънцето. Не е хубаво мак, който е на централно място или гледа към слънцето, да бъде обърнат да гледа навънка от картината, защото тогава чисто композиционно създаваме дисбаланс или казваме, тези макове не искат да участват в тази картина и създават едно такова усещане за несъответствие на това, което рисуваме, сякаш то не иска да бъде в пейзажа. Така, може да има и отворени макове. Ако е отворен мака, тогава предното листо е малко по-късо, за да може, ето тук в средата, аз ще взема директно сега малко оранжев цвят, за да се види, за да може в средата да се виждат тичинките. Ето тук ще има мак, който се подава. И се вижда някаква част от него. Важното е няколко мака в централната част да бъдат малко по-точно изписани и някои могат да бъдат дори леко загатнати. Тук по-надолу един мак. Може дори да стигне до края на картината. Ето тук ще има мак. Това е малко по-разпилян, малко по-различен. По желание, ако ви е трудно, правете всичките по този начин. И аз лично бих сложила и някаква кучица мак, която да запълни моето пространство. Аз работя с по-голяма четка на по-малко платно. Моите макове стават, този малко ще го увелича, моите макове стават малко по-големи, на по-голямо платно биха се побрали доста повече макове и затова и ще създам такъв, който излиза ето тук от тази част от картината. И за сега ще го оставя така, когато се сложат дръжките. Ето тук ще има още един мак в височина, който в зависимост от пространството може дори да излиза леко. Сега ще изплакна леко четката, ще я избърша и ще сложа светлина в маковете. Ще използвам оранжев цвят на върха на четката и ще сложа във височина на маковете. Тук няма да гледам точно на снимката къде е ограто и къде не е ограто. По презумпция ще приема, че по върховете и най-вече листенцата, които гледат към слънцето, носят повече светлина. Тези, които са леко скрити или падат в дълбочина, ще носят по-скоро сянка. Отворени листенца от вътрешната страна или от външната страна. Така. Оранжевият цвят създава много слънчевост, подсилва червеното на маковете, прави ги да изглеждат много по-ефирни, много по-въздушни. Аз пускам само маски по височина в горната част на листенцата. Така. Тук ще сложа тъмно. Така. Ще подчертая този мак, за да се прояви формата му.
остана един тук. Сега ще образувам малко по-тъмно червен цвят, като смеся от червеното с мъничко ултрамарин. Хубаво ще го размеся, за да се образува тъмно червен цвят. И ще използвам първо да нанеса сенчестите моменти. Тествам още малко по-червено да седи. И ето така, това листо е от вътрешната страна. Ще падне леко в сянка и също така ще избута тези цветове, за да създаде малко повече обем на цветенцето, на листенцето. Може да има леко тук в долната част. Сега отдолу нагоре ще пусна, за да подсила долната част на тъмнината на мака. На това листо от вътрешната страна, ето тук от долната част, ето тук в дълбочина отново. И на това листо ще сложа малко тъмно от вътрешната страна, защото тази тъмнина пада гръб към светлината.
Сега може да е с което и да е от двете сини. Руското синьо е по-тъмно на цвят, с малко червено, ще се образува близък до черния цвят и леко да бъдат поставени там, където се виждат тичинки. Ако това макче го покрием ето така, с тъмна страна, автоматически ще застане като отворена чашка и в него дори може да бъде поставена тичинка. Ще подсиля тъмното с червено. Така. И сега могат да бъдат нарисувани, малко тъмнина в тази пъпчица, могат да бъдат нарисувани дръжките. И когато бъдат нарисувани дръжките, при нужда може да бъде допълнен някой мак или извършвани всякакви други промени. Ще взема тънката четка, но първо ще образувам цвят. Мога да работя ето тук върху този тъмен цвят. Директно ще взема от зеленото. Казахме, че това е изумруден цвят зелено, това е фтало зелено, но смесен с който и да от цветовете, червено, оранжево или синьо, ще създаде хубав дълбок цвят на зеленото, който ще седи тревисто, ще сложа оранжево малко в него, за да убие от яркостта и така става тъмен цвят. Към този тъмен цвят, ако се добави жълто, може да се види реално и какъв е на цвят зеленото, ето го. С малко бяло може да се изсветли. Ще оставя тази четка на страна, ще взема тънката четка и тук е хубаво да се работи с доста по-мокра боя, за да може да пиша хубаво четката. Маковете падат леко в тъмнина, леко по-тъмни ще направим дръжките, след това и някаква светлина в тях. Дръжката започва от центъра на мака и следва посоката на мака. Поставям и изтеглям. След това мога да довърша тези дръжки. Те някъде може да се губят, не е нужно насякъде да се вижда перфектно линията изписана. Ако прескача някъде, може да показва светлина. Сега около тези макове има множество други пъпчици, които ги изтегляме ето така и с натиск на четката може да бъде образувана пъпчицата и те също са преминават зад някои, преплитат някои, преминават през други пъпчици, някои са по-ниски, някои са по-високи.
Ето тук ще направя във височина. Някои дръжки могат да излизат. Даващи се в тази част. Това е отзад. Хубаво е да има такива, които са отзад, такива, които са отпред, за да покажат повече, повече пространство. След като основно са направени някои, може да бъде допълнено още там, където позволява пространството. Дори ето тук ще сложа през всичките дръжки. Това отново показва дълбочина на пространството. И също така тези макове имат и някакви листенца. За сега работя все още само с тъмния цвят. И тези листенца служат в случая по-скоро за допълване, за гъстота в това пространство, като основно ще запълня ето тук, отдолу и повече в този ъгъл. Тук може спокойно някъде да минава пъпка през листо или листо през пъпка. Дори ако някъде мине през мак е окей. Okay. Не е хубаво съвсем да праща централно маковете назад. Но примерно ето тук някъде ако мине, то тук може да мине през мак. Ще го избута на заден план и това също ще покаже някаква далечина. Примерно ето тук ще го мина отгоре. Може да има листа, които се подават от по-надолу от картината и да се вижда тук в долната част само връхченцата. И е хубаво долу да има по-голяма гъстота, да се събират някъде дръжки и други дръжки листенца, за да не изглеждат всичките като извадени единично от пространството. Има някъде. Ето такива изтеглени леки линии. И сега на тези тревички, дръжки листенца, може да бъде сложена светлина,
с по-светло зеленото или дори може директно някъде с жълт цвят от страната. Първо поставям леко огряно от страната на светлината. И след това ще повторя някои листа, може и някоя дръжка с по-светъл цвят. Дори ще го направя малко по-светъл. Малко още бяло, малко още жълто. Поставям светлинни отблясъци в дръжките, в листата, не във всички. В пъпките също. Някои могат да носят още повече светлина, ще дойда директно в жълтия цвят. От тези тук, които са изложени на светлината. Някои малко по-светли акценти на някои от листата. Някоя дръжка може. Основно там, където е по-близо до светлината на слънцето. Това е картината с макове. Накрая може да бъде подсилена малко светлината на маковете. Аз ще изплакна четката. И най-вече след като засъхне, може да се върнете на тази рисунка и малко да добавите сила на някои от блясъци. Аз сега ще го направя директно с малко оранжев цвят още. Основно не на всичките, основно на тези, които са по-близко до светлината. Това ще внесе повече слънце в маковете. Ще ги направи да греят повече.
По желание всеки може да сложи малко пръски. Пръските седат много ефектно, понеже работиме много със светлина, слънцеогряни цветя на слънцето. Малко леко червени пръски могат да подсилят. Пръските обикновено показват отблясъци светлина. С тънката четка с червен цвят, лекичко, лекичко могат да се внесат ето такива, по желание, разбира се, само ето такива пръски. Надявам се да се виждат хубаво от камерата. Повече не бих сложила, за да не се прекали и да приличат на хубава светлина. Това е рисунката на макове. От мен е щастливо творчество. Благодаря ви, че бяхме заедно и до следващото наше видео.